Към момента подготвяме прототипи по задание. Трябва да ги представим в рамките на утрешния ден на щаба, който да ги одобри или да даде препоръки на какви условия трябва да отговарят и дали отговарят на всички условия. Направихме прототип на маската, която е направена от хидрофобиран плат. Заданието на щаба беше да не пропуска вода плата, така че това сме направили и идеята на маската, както разбрахме, тя не спира вируса, но спира кихавица, спира пръски, водни частици и така. За маските с колегите направихме предварителна някаква сметка. Ако цялото дружество се ангажира с шиенето на маски, можем да произвеждаме по 10 000 на ден.